Ама от другия телефон, че трябва от Ивака, няма да дая. Стефан, почкай. Ще го изгаса микрофона, гледай от четото ти малце го загърчуе. Касно. Ай сега. Или може па го идеме. Брат. Малко е. Бъм! Е па мала бовика. Айде сега, че пробвам пак. Стой сега, че не важно. Вака е името, нали? Мая го пишу е 0. Беше отчето така, мислям. Не, че да изпан... Какъв вил? Шо мислиш? Почкай. Защо какъв вил? Кажи. Як съм. Окей, хайде, чао. Стефан се касал. Ево, нека затворим тук. Не се гледа. Вака мора малко да направим и... Дали го имаме? Де провери, Стефан, ти кайте го ловито Escape стисни да видиме. Го имаме. Шо? Де провери Escape стисни да видиме. Нема ниждата, нема. Я барам, може го имаме. Вие сите, що се со некој име, ви знаете, не и рачунето ти... Не помозвала като ми игра. Где просто да има куче на Fortnite? Имаш ли куче на Fortnite? Давид Павловски. Пробай кучена да ти е и... Ако не, еве я от друг... Нема се ливнале. Кой? Сите, 0. Ако я един сега, че го снимам за повече прегледи, за... Може некой субскрайб, може... Еве... Хиня, може ми се стана субскрайб. Може и Давид Павловски. Ми стиснале. Некога че влезе, трябва да го кажем. Дека може една недела, че ме нема мене. На YouTube. Стой, чекам един да влезе първо.